Хората не стоят в една и съща точка, защото им харесва, а защото страхът им предлага странно чувство за сигурност. Не сигурност за бъдещето, а сигурност в познатото. Страхът е рядко голям, драматичен и видим. Той е тих и загнезден в подсъзнанието. Казва ти: не рискувай, не се излагай, не напускай това, което работи горе-долу. И точно това горе-долу държи хората на място. В бизнеса това се вижда най-ясно. Предприемачът знае, че моделът му коства повече усилия, отколкото резултати, вижда, че маржовете се свиват и знае, че работи прекалено много за твърде малко печалба, но въпреки това не променя нищо. Не защото няма идеи, не защото няма ресурси, а защото промяната изисква да мине през момент на несигурност, който е по-плашещ от трудния, но познат живот. Служителят знае, че работата му го изтощава, съзнава, че няма професионално и кариерно развитие и пак остава. Не защото обича работата си, а защото се страхува да започне нещо от самото му начало. Поведението му е като на дърво, защото му носи сигурност, макар и облечена в тъга и липса на перспектива. Този проблем често се гримира с прехвърляне на вината към някой друг и с остра критика в различни посоки. В бизнесът страхът се маскира като разум, в личния живот като предпазливост, а всъщност е просто отлагане. Най-големият парадокс е, че хората се страхуват повече от възможността да изпитат болката на промяната, отколкото реалната болка на застоя. Страхът не държи хората в една точка случайно. Той ги държи там, където им е най-познато. Но познатото не е равно на добро, защото пред теб има възможности, които никога няма да опиташ. И тук идва най-важният въпрос, който рядко си задаваме. Страхуваме се повече от провала или повече от успеха, защото успехът също изисква промяна в мисленето и в действията. Тази промяна започва с заявка и препозициониране, а това носи нови отговорности и нов начин на живот. Така страхът държи хората в една и съща точка. Не защото нямат шанс да мръднат, а защото не са готови да платят цената на движението. Вземи книгата "Ти водиш" и прецени дърво ли си или можеш да бъдеш водач на мечтите и живота, който искаш да имаш.